Колеги, ще откриваме. Ще откриваме нещо, което аз какво и не съм откривал, но изложба на колеги в факултета по журналистика и масова комуникация не съм откривал. И специално искам най-напред да им благодаря, защото това е огромен жест. Ще ви кажа в какъв смисъл. Всеки от нас, за да не страда от натрапчива невроза, върши много други неща, освен преките му професионални ангажименти. Обаче ги оставя в своето частно пространство, като нещо за собствено удоволствие и не поема риска да покаже продукция извън професионалната си роля, извън институционалните си санове и ангажименти, там, където той е беззащитен и затова се ползва обикновено от личната неприкосновеност, където този вид занимания остават за собствена радост. А нашите колеги, професор Димов и доцент Спасов, ни дават шанс, допускат ни да влезем там, където те в собствения си порив, извън регламентите и защитите на професионалната роля, са създали поредица от произведения. Разбира се, не е чак толкова героичен жеста, защото те си дават сметка, че съвсем не са толкова професионално беззащитни в това, което те правят, извън онези занимания, с които ги познаваме. В тях има някаква близост и като мислене, не случайно се казва двоица тази изложба. То е в един естествено възникнал сюрреализъм в преживяването на реалността, така че да търсиш вътре в нея собствените отрицания, ако мога така да се изразя. И аз сега ще кажа по-малко за двамата, без да ви отегчавам, но и за да си дадем сметка, че това съвсем не са небрежни работи. Работи без замисъл и без качества авторски, заради които да бъдат създадени. Най-напред да кажем за Орлин, за неговите фотографии. Те са на пръв поглед направени за забава на погледа. На този пръв поглед, който да минава през тях и да открива разни занимателни неща. Още фотографията е за това. За малко забава, малко неочаквана посока, малко случайност. На времето Кортасър беше писал, че за да стане добра фотография на Ехуди Менухин, който изнася концертно открито, в този момент над главата му трябва да прелита връбче. В фотографиите на Орлин, в фотографиите на Орлин прелитат немалко връбчета. Сега те са 4 серии. Първата се нарича, тук поне е така са подредени, но тук по моя списък, се нарича Градски истории. И тя е типично сюрреалистична. Защото сюрреализма в фотографията не е като в живописта. В живописта сюрреализма е някаква илюзионистична фикция, докато в фотографията е просто възможност да видиш нещо, което всекидневно си виждал, погледът ти е минавал оттам, ти си минавал оттам, но никога не си го виждал по този начин. И Оливия фактически минава из градското пространство и открива в него детайли, фигури, преживявания, които са си били там, те са част от тази среда, но той ни дава възможност да ги видим извън средата, извън стереотипите, през които я гледаме в неговите градски истории. Така да видим града. Ларп. Това е тази серия с играта. С играта, в която е с филма «Сталкер» по зоната.
Нека припомня, че филма «Сталкер» на Тарковски, в тази игра всички влизат в някаква роля. И вие сте видяли, Орлин ги е заснел. Да припомня, че «Сталкер» всъщност е ненадминатия образ на отвъдността в киното. Това е зоната, която Сталкер създава. И към тази отвъдност огромната религиозна надежда, вярата, че там ще ти се случи нещо хубаво, че там ще се изпълнат твоите желания. Кои са тези желания, които се изпълняват така, както са показани в серията? Това са желанията на всеки да бъде друг. Всеки в себе си носи, има тази вътрешна потребност, колкото и да се харесва, колкото и да е самотъждествен, в крайна сметка да се окаже друг, че може да се окаже друг и че въобще има другост в собственото ни битие, а не е това, което е определено от тукашността. И заради това Орлин е снимал и в това е фактически въздействието и така ефекта на тези фотографии. Той ги е снимал в роля като други и същевременно като тях самите. В тази двойственост на портретите, които проистичат и от самата ситуация, разбира се, не искам да кажа, че Орлин е някакъв виртуоз на камерата, обаче в никакъв случай не бива да бъде подценяван, защото той си дава сметка. А когато ти тръгнеш по една концептуална диря, камерата е страхотно послушен инструмент. Можеш много лесно да я изпълниш. Паметниците. Паметници снимани в гръб. Много мощно и много важно и много актуално. И не само актуално, заради това, че това е фактически форма на дегероизация. Паметниците обикновено са една героическа претенция, а тя във всички случаи носи в себе си подчинение. В всички случаи тази героическа претенция носи в себе си власт, на която съвременниците трябва да се подчинят. И в този смисъл това е типична либерална деконструкция на героическата претенция, която паметниците носят. Особено в едно постгероическо време, в което живеем и в което вече никой като че ли вече няма по-голяма кауза от самия човек и от неговия живот, заради който да жертваш човека и живота, и в този смисъл героическото, в онзи му вид, в който паметниците претендират и изискват от всяко следващо поколение, е останало в миналото, или поне доскоро мислихме така, вече не мислим. И Орлин е намерил много хубав ход. Снимал ги е в гръб. В гръб всички герои са еднакви. Това е пространствена ирония, чрез която в случая се деконструира героическото. Аз даже му завидях захрумването на Орлин. Паметникът в гръб. Лошо, че вече бяха демонтирали паметника на Светската армия, за да отида да погледна в гръб как ли изглеждаше. И последното е присъствие и отсъствие. Това са следи. Това е много интересно, защото това е автотематичен подход. Автотематичен подход, защото фотографията самата е образ следа. Фотографията се занимава с това. По едни следи, които обекта оставя, да може да реконструираш целия обект. И в това отношение фотографията е възможно най-щедрата медия. Дава ти огромна възможност да довършваш. Сюзан Зонтаг казваше, че по снимка на заводите Круп никой не може да разбереш какво произвеждат заводите Круп. Мляко или оръжие. Фактически ти имаш една следа, по която трябва да конструираш нещо, което липсва. Тук това е двойно преиграно, за да се усети самата природа на фотографията. Така че тая серия за следите е автотематична. Толкова за Орлин, сега да кажа и за професор Димов. Центъра на неговата изява, тук е експозиция, макар че това е само едно табло,
Но матрицата се носи от това, което той извършва лятно време в Шабла. И я нарича с името на тайната земя, неговата тайна земя. Какво извършва той в Шабла? Морето поема нашите боклуци, пречиства ги и ги връща на брега. И той минава на брега, събира боклуците и прави от тях инсталации. Нали? Добре го описвам. И прави от тях инсталации. Нещо като двойно рециклиране. Морето рециклира боклуците екологично и те вече са чисти, а той ги рециклира втори път естетически, по смисъл. И те вече стават произведения на неговото изкуство, на неговото въображение. Сега тук има много неща, но две са важни. Боклукът и морето. Джан Батиста Вико казва, нали, че от момента, в който хората започват да определят нещо като боклук и да го отделят от останалото, започва цивилизацията. Цивилизацията в своето развитие започна все повече да оспорва категоричните разделения. И постмодерният свят много се усъмни в това, кое е боклук и кое е ценност. И дали боклука в крайна сметка не е по-важна, по-смислена следа на собственото ни съществуване от паметниците, да кажем, или от всичко това, което се опитваме да превърнем в висока ценност. Това е тема, която върви през дейността на професор Димов. Морето от своя страна е едра метафора на природата, на нейната неизменност. В историята непрестанно нещата се разклащат, всички идентичности са под съмнение. Докато морето е винаги същото, по същия пречистващ начин. И в този момент, между разклащащата се история и непоклатимата природа, има диалог в инсталациите на професор Димов. Разбира се, тук имат ready-made. Всичко това започва от Дада, не случайно така се казва и тази матрица. Дада, той е в памет на Марсел Дюшан, в памет на неговия прочут писуар. И на Тристан Цара, добре, така както е написано. И на възможността въобще, и на посоката въобще, изкуството да представя, да бъде изобразително и все повече да става концептуално. Но това, което той прави в Шабла на плажа, това е плажуващият професор. Плажуващият професор Димов може да извърши абсолютно всичко. Нищо не му пречи да извърши каквото и да е. Той не е на работа, той не е облечен в някакви дрехи, които изискват някакъв тип поведение. Той плажува. Може да наноси всякакви боклуци и да ги подрежда по всякакъв начин. Фактически тези работи са израз на този произвол, до който концептуалното изкуство стига. Това е максималната произволност, която ти дава възможност непрестанно да извършваш нещо непредвидимо. И същевременно, тъкмо произвола е в центъра на самото изкуство. Изкуството е дейност без цел, съждение без цел. Тъкмо то е силата му и въздействието му е в неговата произволност. И затова професор Димов не се колебае да рисува, да използва други техники и да направи цяла галерия от собствени кавалетни работи. В тях той се занимава с това, за да затворим с кръга, с което се занимава и в професионалния си живот. С музика и с фолклор. Само че в друг режим, в режим на свобода, плажуване и безгрижие. Да ви честита изложбата.
Сега давам думата на самите автори. Аз ще бъда съвсем кратък. Първо, благодаря много за чудесните думи на доцент Георги Лозанов за откриването. Той, както винаги, беше много щедър, което е ценно, но и страшно задължаващо, особено като се има предвид, че това е дебютната изложба на такива млади артисти като нас с Венци. Не бих искал да добавям думи към снимките, защото фотографията е начин да си вземеш почивка от думите, особено когато всекидневно работиш с тях. Затова съвсем накратко ще кажа нещо за изложбата. Идеята за тази изложба беше на професор Димов. Венци, ти си виновен за всичко. Аз, разбира се, някъде дълбоко в мен винаги съм имал така идеята, че вероятно един ден някъде в бъдещето ще покажа част от снимките, които съм правил през годините, защото отдавна се занимавам с фотография, но никога не съм показал тези снимки публично, така че ако не беше Венци, това сигурно ще се случи някъде в неопределеното бъдеще, докато той така с своята инспирираща идея ми позволи да се мобилизирам и да вляза в режим на представяне на селекция от това, което имам. Така че беше много приятно да работим двамата. Бях сред неговите прекрасни работи, станах свидетел на създаването на част от тях и наистина се чувствах вдъхновен от това сътрудничество, от нашия тандема на двоица, така че Венци, благодаря ти много. Беше наистина приятно и чудесно да работим заедно. Бих искал да благодаря и на моята съпруга Деси, която за съжаление днес излезе от болница и се възстановява. Няма възможност да дойде тази вечер тук, но тя много ми помогна в финалната селекция на снимките, които да бъдат показани тук. И също, разбира се, ме подкрепи много в тази авантюра. Благодарности дължа и на Николета Даскалова от Фондация Медийна демокрация, която даде много ценни съвети за конкретното подреждане на снимките, така както ги виждате тук. И накрая ще завърша с това, че докато правих една снимка, която е първата тук в поредицата на един уличен музикант, който свири на саксофон с маска по време на ковида, докато правих тази снимка, няколко пъти минавах покрай него, за да не ме забележи, но накрая той все пак ме забеляза. И така ми махна с ръка и каза: ела тук, ти ме снимаш, нали? И аз казах: да, извинявам се много, наистина направих няколко снимки, има ли проблем? Той каза: не, но имам една молба. Ако можеш, изпрати снимката ми в Америка, за да ме видят. И аз така се стъписах на тази молба и така веднага казах: да, разбира се, ще изпратя. И след това разбрах, че няма как да осъществя тази негова молба. Просто Америка в този вид на адресат не съществува. Но все пак тази вечер имам шанса поне до някъде и символно да удовлетворя неговата молба, защото вие сте Америка, така да се каже. Вие сте тези, на които ще покажа тази снимка и другите, за да видите този човек. Благодаря ви за това, че сте тук в тази роля тази вечер. След такъв силен метафоричен финал е много трудно аз да сложа един финал. Първо, не от куртоазия, наистина от сърце благодарност към доцент Лозанов, защото по много проникновен начин ние не сме си говорили, не сме отрепетирали размяна на реплики и на акценти. Той е разбрал нещо, което заведе много съкровено. И това, което отличава дилетанта, какъвто съм аз, от професионалиста, че не се срамува от задния си двор. Ние си показваме личното пространство, задния двор и не се срамуваме, че сме дилетанти. Аз, например, мога сантиментално да кажа, че от 30 години правя глупости на шабла, наричам ги нещо търсачество и тук е момент и аз да благодаря на жена ми, че ме търпи толкова години, защото стои сама на плажа, аз вървя всеки ден поне по 8 км и мъкна чували с буклуци и творя. Но най-важното в случая, да кажем, е това, че ние се
пресрещаме с Орлин по много пътища. Всички знаят, че сме колеги, някои знаят, че сме приятели, което е вярно. Но още по-малко хора знаят, че ние имаме и общи, да речем, някакви художествени търсения или художествени визии и решихме, че освен да си ги говорим на чаша питие, понякога е добре да ги срещнем. И какво по-хубаво от това тази среща да бъде споделена? Аз мисля, че ние дължим не само това на нашата двоица, винаги две е повече от едно, но ето сега сме и троица, не само защото Бог Тройцо любит, но и защото не кой да е друг, а Георги Лозанов ни открива първата изложба. И между другото, миналата седмица една жена ме гони и ми каза: господин Лозанов. И аз се обръщам, викам: не съм. Знам, че сте вие, не се криете. Приличаме си по косата, да. Добре. Сега, да си кажа това, което не искам да забравя. Значи, разбира се, че ще стане ясно, като разгледате нещата. Той е в радостта човек да бъде нещо търсач, значи да вижда някакви неща. При Орлин това е намирането на следите на някогашните присъствия, които за мен са много ценни и много му харесах тая серия чисто концептуално. По същия начин аз търся следите на някогашните ни присъствия от това, което намирам в морето и после го подарявам на мои приятели. Апропо, много се радвам, че тук има част от тая банда шабленска. Някои са в Цюрих, някои са в Русе, но от София Марто и Цвети сте тук, благодаря ви. Хората, с които споделяме това кръщаване напоително понякога до сутринта, по нощите на тези неща, подобаващо. Сега, значи едното е нещо, което искам да кажа, е нещо търсачеството, т.е. да намираш някакви неща, ама то не е само от някаква мания, като да търсиш нещо и да не искаш да го изхвърляш, а по-скоро като опит да видиш в най-вещественото нещо съществено. И аз сега с риск да изглежда много претенциозно ще кажа, че той си е моята любителска, дилетантска, провинциална и заднодворска демиургия. Аз се превръщам в 7 дни, в един не човека друг, който се опитва да създаде нещо. Знам, че не го правя истински, знам, че от кал е моето нещо, ама тая кал там до шабла е с плацебо ефект и може да се рисува с нея, ама тия песачинки, които ти будат краката, могат да те подсетят, че на няколко километра на север Овидий е бил заточен. И изобщо има много магически неща там. И от това нещо търсачество ми тръгна коража да се върна назад, защото като съм рисувал някога, съм си крил в папките нещата и да ги покажа. Сега не знам какъв ще е ефекта. Важното е според мен, както беше казал един велик творец, без да сме творци, да пазим детето в себе си. Мисля, че с Орлин нашата двоица умее това да го прави. И ви приканвам и вас, пазете детето в себе си, радвайте се на слънцето, на морето, на пясъка, на вятъра. Те могат да правят музика, могат да правят посоки, по които и вие да се движите, и изкуство, което да бъде споделено. Разбира се, това изкуство нямаше да е също без няколко технически важни помощника, които днеска аз удостоих със званието помощник-куратори. Помощник-куратор 1 Пламен Василев, ето го тук сега на звукорежисьорския пулт. Помощник-куратор 2 Пламен Майсторов, сега ще си спомня името с фамилията, той имаше много хубава фамилия, но в момента ми излезе, но го наричам Майсторов, защото си е майстор. Геренски, Пламен Геренски. Тук не виждам Стоян Стоянов. Значи човека, който от моята идея за този плакат двоица, която беше в стила на конструктивизма на Ел Лисицки, той успя да сътвори, работейки като визуален вече график, с моята сурова идея превърна. И това не е никаква експлоатация на студентски труд. Забележете, той е доброволец. Аз го поздравих за чудесно взетия изпит и му казах, след като имате шестица, имате ли време, ще се занимавате с визуален дизайн, да видите аз какво правя. И така тръгна приказката. Така че това е третия човек, на когото искам да благодаря. Много приятели, не мога да благодаря на всички. С напредването на вечерта ще си благодарим лично с чаша вино в ръка. И накрая, за да завършим по някакъв подобаващ начин, позволете ми да ви поздравя, понеже доцент Лозанов каза нещо
сакраменталното лято, за сакраменталната Шамбала. Понякога тя може да не е в Шабла, може да е в Америка, както каза Орлин. Нашето писмо до Америка, аз предлагам да върнем сега от Америка с една пиеса на Фреди Хъбърт. Няма да тръгне. Вкъщи си я слушайте. Нещата, които правихме лятото, на моите студенти ще я пусна, като почнем. Благодаря ви, че сте тук.